Не помня дали ви казах, че се запознах с момиченцето Мишел. Стана така, че то се превърна в фея. Фея с рокля от синьо небе, с криле и с вълшебна пръчица. А когато една фея е в този прекрасен вид, тя трябва да отлети за вълшебната градина. Случайно бях на пистата и видях как Мишел пристига. За пробни полети обърнете се към господин Нежна любов, дежурен гълъб. Ах, каква странна табела! Господин Нежна любов, водя ви феята Мишел. Тя ще лети за вълшебната градина. Би трябвало да я поупражнявате малко. Никога не е летяла. Очарователно, феечки. Летели сте някога? Никога. Добре тогава. Много трябва да внимавате. Всички злополуки стават от невнимание. Вие хората казвате, лети гълъб. Сякаш това е естествено. А гълъбът лети, защото се научава да лети. Вижте ме сега. Летя без да движа крилата си. Това, господин Нежна любов? Използвам въздушните течения. Гледайте сега как се каца върху дърво. Как се влизам в дупка в стената. Как се влизам в гнездо. Колко е красиво! И колко добре се чувствам! Никак не е лошо. Имате големи заложби и летите много грациозно. Още малко и можете да отлетите за вълшебната градина. Но как ще я намеря? Тя се пада точно на юг. Цялата е вцъфнали ябълкови дървета. Ще летите над голяма гора, а като видите бяло петно, това ще бъде вълшебната градина. Не кацайте по дърветата. Ако си щупите крилото, няма кой да ви помогне. Следвайте големия въздушен път на вълшебната градина. Той е набелязан по върховете на... На дърветата ще видите и кралицата. Кралицата? Каква кралица? Кралицата на феите. Нашата прелестна кралица. Довиждане! Господин Нежна любов! Довиждане! Мишел отлетя от пистата, отлетя и господин Нежна любов. Аз се опитах да се представя вълшебната градина. Опитайте се и вие.